Александър Тунчев е тук при нас. Господин Тунчев, наглед равностоен матч, защо обаче Ардан не успя да вземе поне точка днес? Ами, защото нямахме късмет при попадението, което отбелязахме, явно имало някаква засада и допуснахме съответно едно статично положение, отбора на ЦСКА да ни отбележи гол и така това реши матча. Сякаш се справихте с това да не оставате празни пространства на изключително бързите играчи на ЦСКА 1948, но пък една грешка в и то при стандартно положение. Ами аз не мога да не бъда недоволен от начина, по който стоеше отбора. Така, да, наистина, помагахме си, опитвахме се по възможност при този вятър. Беше доста трудно така с движението на топката. Затваряхме добре постъпите към нашата врата. Така, с нищо не личеше, че може да загубим този матч, но в такива матчове концентрацията и тези статични положения решават матча. Въпреки загубата, Арда задържа ли нивото, което показва от първите два матча, макар още веднъж казвам, че загубихте днес? Ами, срещу един такъв добър отбор, аз мисля, че ние стояхме добре на моменти, даже мога да кажа, че контролирахме матча. Пак казвам, няма как да съм недоволен от това, което показахме. Единственото нещо, което мога да имам някакви забележки към отбора, е това при статичните положения. Може ли пък по някакъв начин тази загуба да подейства и отрезвително един вид на отбора след силното начало, след така поне според мен заслужените похвали, които получихте и вие, играчите ви за... Ами вижте, ние се постарахме доста през седмицата така да убедим футболистите, че един матч може да победиш всеки един отбор. По-трудното е да задържиш нивото. И мисля, че до голяма степен успяхме. Не мога да кажа пак, че сме влезнали неконцентрирани или че сме изпитвали някакъв респект към отбора на ЦСКА. За мен стояхме добре на терена. Предстои двубой срещу Спартак Варна, срещу един от най-добрите треньори в ФБТ Лига, какъвто е Димитър Димитров. Вашите очаквания от този матч и треньорския сблъсък, който се очаква? Със сигурност ще бъде доста труден матч. Така, отбора на Спартак се подсили с доста нови футболисти. В лицето на Димитър Димитров така имат един страхотен треньор, така че няма да ни бъде лесно. Със сигурност ще има доста двубой, които ще трябва да обърнем внимание по време на матча. Добре, благодаря, пожелавам успех. И аз мисля.